Здравейте, приятели! Днес с моята колежка Маги Бояджиева ще ви запознаем с важните астрологични тенденции за новата 2025 година. С голямо нетърпение искаме да ви представим нещата, които предстоят през новата година, защото 25-та година е една наистина важна, преходна година, която е по числото 9. 9-девятката е така едно трудно число, защото носи една енергия на приключване, на довършване, една изчистваща енергия, в която е важно, нали, чисто да се освободим ние от всичко неподходящо, неизгодно към този момент при нас. Числото 9 се свързва с планетата Марс. Той е водещата планета тази година, а Марс се свързва с действие, инициативност, сила, смелост и увереност, така че трябва да бъдем именно такива, за да успеем да преминем по-успешно през вибрацията на 2025 година и вибрацията на числото 9. Чисто в здравословен аспект Марс се свързва и управлява очи, глава, главоболия, мигренни състояния, така че малко може да има така едно обострено състояние на нервната система и тези органи в тялото ще бъдат по-подвластни. Да, нека да обобщим, че година на девятката, както казахме, е приключваща година и важно да се откажем от всичко неподходящо и не полезно за нас, независимо дали това са отношения, мисловни модели, нагласи и ситуации. Така, да започнем с по-важните аспекти, които датират още от декември 2024. Именно най-важното събитие реално е ретроградното движение на планетата Марс. Марс е ретрограден от 7 декември 2024 до 24 февруари 2025. По време на ретроградната си фаза огнената планета ще се движи в два знака. Единия е Рак, другия е Лъв. Той в момента се намира в Лъв, така че ще акцентира темите, които са свързани с любовта, с сърцето, с децата, с хобитата ни, с сцената и с изявата. Да, и също някъде може, нали, така, да бъдем малко по-внимателни с имотните казуси, с наследствени казуси, нещо, което е така и по имуществени въпроси някои могат да излезнат, които да са по-важни. Има една много хубава поговорка, че именно който започне война в ретрограден Марс е от губещата страна. Така че в този период все пак на ретроградия нека да не започваме някакви много водещи действия, дори някакви по-сериозни бизнес инвестиции, точно тогава да тръгнем да купуваме имот, примерно, или нещо по-важно да направим свързано с имущество, защото може да се окажем точно от губещата страна. Абсолютно да, докато Марс се движи в Рак, което ще започне от началото на 25-та до края на февруари, както стана ясно, така че ще акцентира тези теми с имоти, семейство, близки и ще трябва и там да поправяме някакви грешки и да чистим също, ни се дава една възможност, но е важно да не бързаме и да не предприемаме нови начинания. Да овладеем този импулс наистина точно. И нови неща, да. Сега продължаваме с нашето най-любимо, разбира се, събитие за 2025 и най-голямото такова, а именно ингреса на Плутон в Водолей, т.е. той вече преминава в знака. Финално и окончателно ние в доста така наши видеа засягахме тази тема за новата епоха, за новата ера, Водолейската ера, която е изключително важна, която ще продължи 20 години. Която ще постави наистина едно ново начало, ще донесе една нова енергия, в която се изисква наистина едно широко съзнание. Най-силно това нещо ще се усети от знаците от неподвижния кръст. Това са Водолей, Лъв, Телец и Скорпионите. Нали, тези 4 знака най-много трябва, нали, така да се пуснат от старото и да преминат към новото. Това са неподвижни знаци от неподвижния кръст, които често остават в зоната на комфорт, които по-трудно така допускат новите неща и по-трудно променят нещата. Това е много важно, да бъдем адаптивни, да бъдем гъвкави към едно ново, различно време, защото отваря се една епоха наистина на технологичен бум, на нови идеи, на много нови иновации, на всичко, което на моменти ще измести човешкото, а ще бъде заменено от машината. Интересна епоха, наистина различна, в която трябва да бъдем с едно отворено съзнание. Тук няма да има граници, всичко ще може наистина да се случи, ако ние сме готови да то да се случи.
Да, Плутон 20 години стои в един знак, така че това е една много голяма промяна, но знаците от неподвижния кръст първата декада така да кажем, ще бъдат изправени пред катарзис, криза, трансформации, защото Плутон се свързва именно с това. В световен мащаб това също ще разклати сериозно обстановката, всичко ще се променя много бързо. Ще има определено и там много предизвикателства и много сериозни моменти, но Плутон има за цел да унищожи това, което вече е неполезно. За съжаление той действа без упойка и реже без упойка, така че ще бъдем изправени пред трудности, може би пред някакви природни катаклизми, тъй като самия Водолей се свързва с доста природни, знак, климатични такива промени, които ние виждаме, че те вече са и на лице. Така че това е една много голяма промяна, за която ние можем да говорим много дълго, но най-значимото събитие наистина е Плутон във Водолей, което вече започва от 19 ноември 24 година. Плутон вече е във Водолей, а последно, даже да кажем един интересен факт, Плутон е бил във Водолей последно преди около 250 години, тогава се е случила Френската революция. Нали, сами можем да си отговорим на въпроса какви големи революционни промени ни очакват глобален аспект, но и в личен такъв. Друго важно нещо, което задължително трябва да разгледаме е, че именно през 2025-та доста от тежките, от глобалните планети, каквито са Сатурн, Нептун, Уран, ще сменят своите знаци, не за постоянно, защото финално ще ги сменят окончателно в 2026-та, но това съответно ще постави един нов коридор на изключително големи глобални промени. Да, тежките планети имат по-осезаемо влияние в глобален аспект. Сатурн влиза в Овен на 25 май, Уран влиза в Близнаци също така на 7 юли, а малко по-рано на 31 март Нептун ще влезе в Овен и Сатурн и Нептун в крайна сметка ще се съединят в един много ключов съвпад в Овен, така че това ще донесе една тотално нова енергия, която при положение, че говорим тук за Нептун, не можем да кажем ясно и конкретно какво точно, тъй като той е мъгла, но ще има със сигурност водни кризи, нали, смисъл във военен аспект може, тъй като Овена си е военен знак. Може да има някакви водни битки и така нататък, но и водни кризи, както и водни премеждия, свързани с порой, с дъждове и така нататък, нали, с катаклизми. Да. И в политически аспект също не може да очакваме някакси установяване на едно трайно хубаво правителство. Там отново темите за манипулации, конспирации, всякакви такива медийни, зрителни, като откровени лъжи направо. Откровени лъжи, щях да кажа така. Не можех да намеря по-мекия вариант точно на измамно предадена информация. Ще продължат и 25-та година. Не можем да очакваме там яснота. Където има Нептун, всичко е размито, всичко е спекулирано, всичко е размито генерално. Там няма стабилност. Нали, освен да харчим пари за тези предизборни кампании, постоянно, друго не можем да очакваме. Тъй като самия Сатурн управлява политиката, Нептун, когато е съединен с него, замъглява и там нещата стават включително неясни, както каза и Маги. Така че не можем да очакваме някакво, кой знае какво развитие, поне на нашата тук почва. Иначе в световен мащаб, да, общо взето ще има доста големи промени. Но да не забравяме, че тия трите големи планети ще се върнат в старите си знаци поради ретроградното движение. Така че 26-та можем да очакваме, да се казва, големите събития. Големите промени вече ще дойдат, да, наистина в 26-та. Така че тук това е една нова ера, нали, все пак загатват тия планети за една съвсем нова ера, една съвсем нова енергия, както и Плутон преди малко, който споменахме. Просто, нали, много силна като подготвителна година, преди първи клас, буквално, да, това ще бъде. И една много любима тема за всички нас и за всички вас, именно движението на ретроградните планети през 2025 година. И с първата, Маги, ще ни споделиш ли нещо за Меркурий, понеже той ти е любим? Любим, да, аз съм с директен Меркурий, така че мен реално ме повлияват тези ретроградни движения на Меркурий. Хората, родени с ретрограден Меркурий, това пак сме го казвали, не се повлияват толкова в тези периоди на ретрогради. Тази година Меркурий е благосклонен към нас, защото ще бъде ретрограден само 3 пъти, обикновено е по 4 пъти ретрограден. Като датите на ретроградия са първия ретрограден Меркурий от 15 март 25 до 7 април 25. Там засегнати знаци ще бъдат Овен и Риби.
Нали, Овена се свързва отново с новите начинания, с новите дейности. По време на ретрограден Меркурий, знаете, не се започва работа, не се започват важни начинания, не се подписват важни договори, трябва да сме по-внимателни с документална част определено. По-важни в големите покупки, в големите инвестиции. Смяна на автомобил също не се препоръчва в тези периоди. След това, точно в така разгара на лятото, имаме още едно ретроградие от 18 юли до 11 август 25, там ще е в знака Лъв. Под знака Лъв там може да обхване темите, които са с сърцето, с партньорите, с връзките, взаимоотношенията. Нали? Тези ретроградни периоди могат да върнат някое старо гадже, стара любовна история, където да се опита, нали, да поправи нещата в отношенията, или тотално да разберете, че това не е трябвало да бъде така, да се продължи. След това в края на годината имаме още едно ретроградие от 10 ноември до 29 ноември в знаците тогава с Стрелец и Скорпион. Да. Нали, в тези периоди, пак казваме, просто се ограничаваме от някакви нови дръзки действия. Да, и комуникацията се обърква, знаете, при пътувания ще си забравите ключове, ще ви се спука гумата, ще се изнервите, нали, такива дребни неща реално, но ретроградния Меркурий не е болка за умиране, но той ни дава един период на ретроспекция, за анализ, за поправка, това са едни поправителни моменти, така че не са лоши. Аз като човек с ретрограден Меркурий по рождение, нали, мога да го потвърда. Да, и, не си повлиява за това, да, но все пак, нали, в ретроградията по-внимателно с някои начинания. Той прави такива състояния и ситуации на хаос, просто обърква цялото ежедневие. Това е Зора, но по-важното е ретроградното движение на Венера през 2025, което е от 2 март до 12 април, слава богу, малко така кратък период. Венера ще се движи ретроградно в знаците Овен и Риби, като ще акцентира пак темите Овен, новите начала, по Рибите, нали, някакви стари неща от миналото може да ни върне, но Венера като цяло, като е ретроградна в този период, в никакъв случай не започвайте нови връзки, не подписвайте брак, внимавайте, нали, с съдебни процеси и така нататък, тъй като Венера има отношение и към това, както и с финансите. Финансите, да. Венера, нали, не я свързваме само и с любовта, и финансовата част с принадлежностите, с потребностите, които човек... Венера по Телец, да. Да, по Телец, така че по-внимателно пак с инвестиции в този период и с да няма някакви такива по-големи финансови трусове. Така че да, най-вече внимавайте в отношенията. Ще се появят някакви стари дразги или проблеми, които ще трябва да се решат. Самите взаимоотношения, нали, Венера управлява взаимоотношенията като цяло. По-балансирано, по-хармонично, нали, Венера изисква да бъдем такива и по-дипломатични. Или пак стари партньори могат да се върнат на поправителен изпит. Това е ретроградието. Втори шанс, поправителен изпит, да опитаме пак и вече да си вземете едно финално и окончателно решение. Абсолютно. И продължаваме напред. Важни аспекти през 2025 година, т.е. аспекти между планетите. Най-важният е съвпадът между Сатурн и Нептун, ще да кажа Плутон, на мен още Плутон ми се върти в главата, но съвпада и между Сатурн и Нептун, който ще е май и юни през 2025 година. Ние преди малко обяснихме за Сатурн и Нептун, че ще ни вкарат, нали, в някаква неясна ситуация относно политика, относно някакви морски битки, проблеми с водоеми, водоизточници и така нататък. Хубаво е нашите власти имащи да проверят, нали, какво е нивото на водите, на реките, на язовирите и така нататък, нали, за да нямаме проблеми в пролетно-есенния период. Да. В работен аспект също може да се създадат така някои проблеми с началници, с шефовете, с тези, които са над вас. Нали, в този период може да има в професионален аспект, но особено ако местите отдел, ако местите длъжност, ако нещо се случва в професионален аспект, може да има така като едни проблемни, неясни ситуации вътре в екипа. Но все пак и по-кратък период има как, нали, това нещо да се премине, да се отработи, нали, типично по Сатурн, с последователност, с
по Козирога, да не се отказваме, последователно действаме по предназначение и нещата ще се случат. Да, в края на краищата този аспект между Сатурн и Нептун ще бъде изцяло точен в февруари 26-та, но ще загатне тази година, нали, тези промени и ще ни изправи, нали, пред някакви предизвикателства. Хубавото е, че тук Плутон е с добър аспект, нали, лятото на 25-та към двете планети Сатурн и Нептун, което дава, нали, някаква подкрепа, тук силна интуиция, нали, помощ свише, както се казва, някакви така прозрения. Да, и каквото трябва да се случи, то ще се случи, защото нали, Плутон има така планета, която е много с кърмичен привкус, която носи съдбоносни неща. Така че определено доверете се на нещата, пуснете ги, доверете си на Вселената, нека се случат. И една много важна тема, не на последно място, разбира се, с затъмненията през 2025 година, т.е. слънчевите и лунни затъмнения, които винаги са по двойки. Те се случват два пъти обикновено в дадена година. Първото затъмнение е малко преди пролета, на 14 март 25, то ще бъде лунно пълно затъмнение в знака Дева, което засяга подвижните знаци, Дева, Риби, стрелците ще бъдат също, да. Така че, но това говорим тук за хората от третата декада. Да, важно е, нали, да изясним на хората, че затъмненията са такива периоди по-труднички, нали, нещата се скриват, не стават неясни, не се взимат важни решения, не се започват нови начинания в здравословен аспект, можем, нали, да имаме проблеми, още повече темата е здравен знак. Да, не трябва да се правят, нали, важни операции в този период, ако решим, нали, тогава, тъй като светилата реално са затъмнени, ние не можем да видим реално ситуацията. И тогава се взимат и грешни решения, и в финансов аспект, в здравословен аспект, нали. Те действат малко като ретроградията. Да. Общо взето, по-добре да довършим, отколкото да започнем. Важни моменти са, те отключват, нали, коридорите на затъмненията са такива съдбоносни моменти, които отключват важни събития в живота ни или ни изчистват пътя, както се казва, така че са преломни винаги. Следващото затъмнение е слънчевото, нали, те са през 2 седмици, което е на 29 март и е в нулевия градус на Овен, т.е. тук вече имаме една много силна мъжка енергия, нещо ново можем да стартираме, да започнем, но трябва да изчакаме да мине, нали, самото затъмнение, за да не се объркваме от влиянието му като цяло. Но тук Овена, нали, сега може... Ще даде импулс за нещата, но пак казвам, важно е да има план за действие. Не да хванеме първоначалния импулс, без да знаем как да довършиме нещата. Нали? И по-скоро нека премине този двуседмичен, те се водят коридори на затъмнения, определено, и след като премине, тогава периода е добре, нали, да си осъществим вече плановете. Да, тук е Овена и той си е военен знак, така че това частично слънчево затъмнение за страните, които е видимо, може да доведе до някаква конфликтност и до ескалация на някакво напрежение. Като цяло трябва да бъдем, нали, по-внимателни ние в личните си взаимоотношения тук, да стараем към дипломация. Следващото лунно затъмнение е през септември месец. На 7 септември той е в Риби. Виждате тук колко е засегната оста Дева Риби. Нали, тази година затъмненията са си предимно там. Това е здравето. Нали? Отново темите с вирусите, дали са случайно толкова често се разболяваме пак или не. Но общо взето много така сме подвластни на всякакви и манипулации, на всякакви вирусни инфекции, трябва, нали, да се щадим. Подвластна е също и психиката, емоциите, емоционалното състояние. Може така, емоционалното състояние е пряко свързано с генерално с цялото ни тяло, нали. Баланса, духовното израстване много е важно също през тези затъмнения. Това са начините за отработка. Да. Това наистина са начините за отработка. Това затъмнение на 7 септември в Риби е по средата на знака, което ще засегне и първа и втора декада по някакъв начин, нали, родени в подвижните знаци Дева, Риби, Близнаци и Стрелец. И последното е слънчево затъмнение. Завършваме 25-та с едно слънчево затъмнение на 21 септември, малко преди есенното равноденствие. Да. Пак Дева. Пак в знака Дева. И то на краен критичен градус, т.е. вече тук той ще даде крайен резултат от всички затъмнения, ще можем да го видим, нали.
вече в края на септември, но пак, както каза и Маги, това са знаци на здравето, така че можем да се изправим пред някакви предизвикателства отново с някакви вируси. Нали, в никакъв случай няма да са както бяха 21 и 20 година, но ще има нови такива или ще има някакви големи значими моменти за медицината като цяло, нали, да са в положителен аспект, нали, да не гледаме само, нали, негативното, което може да се създаде, и може. Ние сме в много иновативна година с тази водолейска силна епоха, която се очертава, нали, може да очакваме иновации и в това направление, които така да се открият лекове за доста заболявания, които към момента са нелечими. Последното затъмнение ще бъде по-осезаемо за знаците в края. Нали? Тук са пак подвижните знаци, аз вече ги споменах, няма да ги споменавам постоянно, но като цяло подвижните знаци са доста засегнати от тези затъмнения. Те ще имат такива моменти в живота си, които ще бъдат ключови за самите тях. Но и тия риби, мен и, нали, Нептун съвпад с Сатурн, тук можем да говорим за големи проблеми с миграция, с мигранти и така нататък. Да. Това също ще се сблъскаме сериозно през 2025 година и с тази тема. И сега да обобщим за финал. Нали, казахме доста неща, кои зодии как се повлияват през 2025, но най-осезаемо, нали, ще усетят тези промени през 2025 все пак зодиите, които са от първата декада на неподвижния кръст. Телец, Скорпион, Водолей и Лъв. Това са зодиите, които най-силно ще усетят трансформациите, защото това е повлияно все пак от ингреса, преминаването на тежката планета Плутон, вече в знака Водолей за 20 годишната епоха. Първата декада на тези знаци най-силно трябва да се адаптира към тези промени с едно разширено съзнание. Просто да се отвори, да няма този сантимент толкова към старото. Защото, каквото и да говорим, старото няма как да се върне. Да, Плутон абсолютно залага ни нови тенденции, ни трансформации. Като цяло всички знаци ще бъдат засегнати по един или друг начин. Тук веднага включвам кардиналните, тъй като Сатурн и Нептун ще сменят знак в първите градуси на Овен, ще се движат в 25-та в някакъв период. Така че кардиналните Овен, Рак, Везни и Козирог, също родените в началото на знака, ще имат така определени загадки. Към тях една така енергия ще тръгне към тях нова, която вече 26-та ще се усети по-осезаемо. Подвижните знаци също първата декада заради Уран, който сменя знак в Близнаци, но и той ще се върне в стария си знак през 25-та, така че при тях също една подсказка. Задвижваме много неща през 2025 година. Общо взето при всички знаци, нали, си има и много големи промени. Промени има, да. Като, нали, земните, водните, така малко повече да се мобилизират, малко повече да се активират, задействат и да са по-адаптивни, определено. По-положително, нали, най-вече най-значимото събитие Плутон, смяната на Плутон във Водолей, е най-положително, така ще се усети от огнените, първата декада на огнените, на овните, на лъвовете, на стрелците. Нали, на лъвовете не е толкова, защото той е в опозиция, нали, но стрелците и овните като цяло ще бъдат по-благодетелствани. При тях ще има, нали, такива много сериозни, приятни промени. Дай Боже, но знаете, че всичко зависи от личния хороскоп и взаимодействието най-вече с него, така че тази прогноза като цяло е обща. Да, добре е да се разгледат нещата детайлно, къде, в кой дом, какви аспекти правят, нали, именно тези промени в знаци, нали, най-вече дали удрят някъде ваши лични планети в наталната карта, и тогава вече можем да говорим за така, повече конкретни неща, лично за вас. Да, пак ще споменем тук и подвижните Близнаци, Дева, Риби и Стрелец, защото затъмненията са по-осезаеми за тях, така че и те ще бъдат, нали, повлияни въобще от тези вибрации. Водните и земните да се мобилизират, водните и земните знаци, раците, скорпионите, рибите, земните, телците, девите и козирозите да се мобилизират, да бъдат по-дейни, адаптивни и по-смели и да излязат извън зоната си на комфорт по някакъв начин и да не се затварят, защото те са по-интровертни, особено водните знаци. Една важна година за всички нас, на промени, на приключване, най-вече на приключване, защото е девятка. Нека приключим с неподходящите неща, с ненужните неща и да си изчистим пътя за нещо ново. За новото, което да си пожелаем наистина да е за добро, да е градивно, да сме здрави и закриляни. Пожелаваме ви го от сърце.
Пък ние с каквото можем, съответно може да разчитате, ще помагаме, ще даваме насоки. Разбира се, пожелаваме ви една светла, здрава и успешна нова 2025 година.